О, госпожата! Георги! Здравейте, госпожо! От кога не сме се виждали, бе, моето момче? Откакто завършихме. Такова, ами ти? Как си, бе, моето момче? А майка ти как е? Такова, ами ти прочете ли книгите, за дето ти оставих за лятото списъка? Прочете ли поне една книга? Нищо не си прочела, а? Ще те видиме ни на 15 септември, като почнем. Еми хубаво. Да поздравиш майка си, да? Добре, ще я поздравя. И да й кажеш, че имаме родителска среща на 1 септември. Ще събираме пари, да. За какво? За учебници, за как, за какво? Да, айди, Чао, моето момче, госпожо. айди.